това видео ще видите. Еми ти го яри на топа, майка че е бат. Къде съм го ял, той не... Мечката, мечката. Мечката? Не, няма стане. Не, ако прави сега. Не, брат, не. Просто. Че 6 си бе, майка ти да еба в устата да еба бе. Аз съм топ, че трябва да си да кериш. Ще ли да играеш мид, то ти е джунглас? Хубаво, щом се играе джунгла. Не, къде ще е по-лесно. А брат, семията е, бе. Ай, момчета, някой да бъде мъж да си избере къде му се играе. Хайде. Аз искам тимплей. Айде, не са готови. Ус. Айде! Дай да не викам много, че ще се бъде си тук. Кажи ти като почнем. Почнахме. Приеми. Добре. Сори. Да еба, майка ти да еба. Как може, пешак? Ужас. Защото пушат си. Сега, значи, важно е да се забавляваме. Have fun. Do they have flashes? Able to rain in summoner spells? Няма. Имат. Let's Good go. Okay, good job, guys. Let's go. No. They're gonna overextend for sure. Тонка, скоро ще ми трябва ганка. Okay, Good shit. got that one. Добре. Okay, Uh-oh. Kha'Zix is here. Идвам надолу. Не. Можете. Ага. Oh, fuck. Fucking piece of shit, man. How far is that fucking skill shot? Знаеш кой идвам към бота? Идвам да момента уби. Няма се мут. Ти имаш ли ут? Да. Адекватен това. Oh my. Oh, don't be that aggressive. We don't have a chance. Fuck, bro. Щом като сто да го правиш. Just shit, good kill, good Как ми kill. го взе? Fuck, bro, I keep getting Golden, stunned. golden. Бой, Тибърс. А така натисния Тибърс. Ей, I went too deep, but that's Ой, okay, I мечок. think. Да, Yep. мечок, удри, бе. И на 20 остана. Там ли си, брат? Ева. Добре. Бра, ридва, пешак. Аха. Yeah. Damn, this fucking poke is insane, dude. Mm-hmm. Много ми да Яри би. как можех да го вземам, аз съм добър. Мерси. Come. Sorry, I should have done that before, but I'll do that Here, next time. you're good. Съм прос. Нищо. Добре, браво. Браво. О, много има там, много. Не, нямаше как. They're all top. Вау. Да идвам ли? Аз ще избягам. Оп, мерси. И... Че нямам телепорт да дойде. аз. Не можах. Ай, еба. То сколко ми наби. Да идвам ли се от Тонка? Тонка няма... Не мога да асимилирам тук. Какво? А така, Тони, натисни. Тонка да идвам ли? Да, ела. Еми, то май свърши. Не. Спяма да избягаш, бе? За сега. Ако ти отидеш, ще умреш ти, Петре. Няма смисъл да умре. Ясно. Майка му не. 1900 ми вкара султа, бе. Аз съм прост. Рейн. Ти успееш ли да оцелиш? Добре. Добре, бе. Тук ги Браво. пръснах минга за тук. Ай, ще има майката, убий го, Тибърс. А, така.
Давай, Тибърс. Мечката, мечката. Мечката. Не, няма стане. Не, какво правите? Не, брат, Какво направихте, бе? Брилянтно, беше брилянтно. Здрасти, Суи. Това беше толкова грозно, че ми хареса, брат. Да, тук сме се събрали. Чувате ли, бе? Оп, Какво чуваме, брат? писнахме това. Казвам, че мога да скоча на Вегар, ще го убим. Виж какво става, виж какво става. Топа ни. Аз тям, кой е това? Браво, бе, машин. Смешно. Айде машин. Добре. Вегара, що му умря? Лати да ма кавърните, бе! Как брат. му оставите? Ой. Брат. Аре, стига, бе, брат. Пак и Вейгър му убие. Как ми скача под кула на цял отбор и оживява, бе, брат? Аре, аз отборници нямам ли, бе? Какво става, бе? Ти изродите, идете се, брат, честно. Петре, един стънал да ревеш тай баф майката. Не видя ли, че ударих вече, бе? Това тай баф майката просто доведе. Бах. Бах, че после живит. Иди малко IQ. Следи малко играта, бе. Бай. 6 си, бе, майка ти да е баф, устата да е баве. Аз съм топ, че трябва да си да кериш. Ти си Какво ботън, балъкта, ти си дънъл. Какво кериш, ще е бал газа. Да е ба, майка ти просто разкатих с нея да те е ба. Паднахме, момчета, какво правим? Кой ще падне, бе? Гледай сега какво става, бе, брат. Айде, то сме, бе, ти ли искаш? Окей. Айде, ултната. Опа, ай! Те не, Ай. феля. Ай, бонуса! Еми ти го ярим на топа, бе, майка че ще е ба. Къде съм го ял, бе, той изобщо не е на топа, той е минусов в принцип. Знам дали виждаш. Ти си минуса на този отбор, бе, Бакук. Аз съм плюс. Ти си минус. Добре, ти ще не е над. Няма, върнаха ни се. Какво направим просто. Давай, Нищо, момчета. Ти, защото е на нормална загрявка. Това Не, е. не, Да сме топа е, живи, топа здрави, е. това е. Топа ни под всякаква критика просто. Няма ли? О, Тонка, чакай, идвам. Идвам, Тонка. Идвам с астрата, брат. Го бейтна. Его сте астрата, брат. Няма мана, браво. Бахай, No, bro. Остава долу хранилката, бе. Yeah. Чего ти си? О, Тонка, идвам. Какво ще падне ли? For someone. You're just wasting your time here with me. Ей, хранилките. Просто Oh, Vasco's about to pull dragon. Let's go. Той таз мазея, с кума зея, ред бъха. Най-вероятно. Ти как са? Майко му. Не, някакъв файтър. Бил май. благодаря. Бъди приятел. Кой е там? Не видях. Ага, идвам. Чарван. Хлеб. Стига, брат, как не го смай. Приемам мулт. Някой му цъкна. Ага, ето кой му е цъкнал. Брат. Отнал, под става. Браво. Браво, бе. Значи бърнете ме на друг слот, викам коснавка. Помпам си копчето. Толкова кери. Ехей, бати човек. Е, тука. След никой, брат.
Има ла направим ти, бе, Брайера, виж къде е. Ла направим дракона. Брат, искам да фарм. Майден. Пшак. Идвам. Нищо. Брайер ще ми дой. Карваме. Браво. Да! Какво да не си губя време? Ей! Че там рискувам малко да ма шатдаунат. А, това не минава през едната ли, бе, брат? Ника. Да. Естествено, че мен ме бие, защото съм най-силният на отбора. Така е. Ба. Дейт. Като си краст. Брат, бягай. Брайер е да. Победите! О, Браво, е. дай тонка. Браво, Тонка! Яко! Браво, Ти взех пентата, бе, брат. Стига, бе. По-скоро не. Май всички на там отиват. Тонка, гледай, брат. Тонка, че посел съм я, гледай какво прави кола. Ау, там. Не успях да завия. ПТП. Айде, Тонка, той вече трябва да е пента. Няма да ги пипам, че ме е страх. Откарате му пентата. бе. Няма да направя пентата сега. Ти няма, ама. Ще му да направиш, чакай да искам да го чарна пяла. Няма може да направя. Blitz, come here and hook him in my ult. Чакай, имам 5. Да! Да, знаеш. Окей, Е! гайс. Аз да Яко. Какво се чу накрая? Вие чухте ли го това? Да, ама не знам откъде дойде. И аз не знам откъде се чути. О, И как бе, той е от Дискорда, бе? Те? От Те, Discord. Е. Найс. Кой го прави това, бе? Емо сигурно. Най-вероятно Емо, защото той друго нищо не правиш. Я плесмеци за мен, бакуци, за мен са. Угори. Браво, браво.